Здравейте, риболовци! Както повечето от вас знаят, предполагам, че аз живея и риболовствам в Англия. И в днешното видео реших да ви покажа как изглежда един английски риболовен магазин, а именно Angling Direct. Една от най-големите вериги, не, може би най-голямата верига в Англия за риболовни принадлежности. Да влизаме, да го разгледаме, че и вали и ще ни намокри. Вече сме в магазина. Тук отдясно има щанд за жива стръв, бели черви, торни, всякакви. Отсам стените на Gardner и Корда. Общо взето щандовете са разделени по брандове. Тук може да намерите всичко, което е необходимо за монтаж на дънен риболов. Продължаваме напред. Тук отново продължават рафтове с ПВА, чорапчета и всичко, изкуствени царевици и всичко необходимо за направата на монтаж за дънен риболов. Тук са продукти на Tracker, на Nash. Виждате, магазина е на 2 етажа. След малко ще се качим да ви покажа какво предлагат на втория етаж. Насам продължаваме с продукти за къмпингуване. Да оборудвате вашата палатка за вашия престой нощен или дневен, няма значение. Газови бутилки, котлони. Посуда за храна, вилици, лъжици, ножове, които са в компактни кутии, газови котлони, всичко необходимо за едно добро прекарване на излета. Тук има стойки за шаранджийски риболов. Оборудване за сигнализаторите. Магазина е много добре зареден и може да намерите почти всичко необходимо, но това, което не може да намерите в физическия магазин, може да се намери онлайн. Имат онлайн платформа и можете всичко, което не откриете тук, да си го поръчате от онлайн магазина. Насам започват щандовете с продукти за мачовия риболов, фидер, плувка и така нататък. Отново са на брандове. Тук виждаме на Matrix продукти, хранилки за метод. Ето тук може да видите поводи, готови вързани поводи за риболов. Насам е сектора на Preston Innovation. Отново хранилки за метод, кошнички. Отсам вече много голям избор от макари. Сам продължават продукти на Guru, органайзери за поводи, пънчери за хляб и всичко необходимо. Също и прикачни за щеката, чорапчета за щека. Отново продукти на Preston, от двете страни на щанда са на Preston. Прикачни за платформите отново. Готови тъкъми за риболов на щека.
готови такъми за риболов на щека. В тази секция можем да видим също и богат избор на платформи, които могат да бъдат тествани на место. Отново прикачни за платформите, плувки. Богат избор на плувки. Искам да ги купя всичките. Виждате ли самодоволната усмивка? Като дете в сладкарните съм. Не ми се тръгва. Не знам дали ще издържа да не си купя нищо. Ваглерчета и всякакъв вид. Тук са, този щанд е на Дренан, на Мейвър продукти. Всички популярни брандове можете да откриете в магазина. Тази секция са продукти за риболов на хищници, различни силикони, органайзери за примамки, куки с глави, тежести за дропшот, абсолютно всичко. Тук има клещи за откачане на куките от забатите усти на хищниците. Воблери. Тази секция тук са различни пръчки за различни видове риболов. Тези са за морски. Отсам също секцията е за морски риболов. Всичко необходимо за направената към за морски риболов. Насам шаранджийски пръчки. Богат избор. Тук започва секцията с мачовите пръчки. Пръчки за риболов на плувка, на фидер. Също и пръчки за риболов на спининг. Тук са щеките. Продукти на Matrix. 13 метра щека. 16 метра щека на Matrix. Всичко може да бъде тествано. Както и на Superium, на Preston Innovation. Дайва. Connoisseur G90. И съответно ластици за оборудване на топсети и всичко необходимо за риболов на щека. Да преминем към следващата секция, където ще видим чанти и кутии за съхранение на такъми и примамки. Ето тук богат избор от чанти, калъфи, Preston Innovation, Savage Gear, секцията на наш. Отново цялата секция с чанти, няма да се спираме. Може да си купите лодки за дънния шаранджийски риболов, лодки за хранка и за вкарване. Абсолютно богат избор на продукти, които може да намерите в магазина. Богата гама от
кепове, живарници, а сега ще се качиме на втория етаж да ви покажа там какво се предлага. На втория етаж се предлагат предимно продукти за шаранджийския риболов. Виждате легла, люлки за откачане на рибата, голям избор от люлки. Ето тук също се предлагат различни легла, колички, всички знаете, които ползват голямо оборудване, колко са важни количките да пренесете багажа от колата до местото, където ще се лови риба. Оттам се виждат дюшеци за откачане на рибата. Тук в Англия се държи изключително много на безопасността на рибите, да бъдат внимателно откачени и върнати във водата. Тук е секцията с дрехи. В момента е заредена зимната гама. Якета, свичери, тракер. Страхотни яки. Страхотно. Да останете топли през студените зимни риболови. Водоустойчиви. Екипи на Preston Innovation, Корда, Дайва. Ето тук има топло якенце на Дайва. Различни столове за риболов. Ей са на Preston и на Matrix за риболов на фидер. С крака за прикачните и други шаранджийски риболови. И сега, като за последно, но не на последно място по важност, ще разгледаме секцията с захранките. След мен. Това е секцията с захранките. Отново са подредени по брандове. Може би забелязахте, докато вървяхме пред магазина, ето този бранд Advanta. Той си е собствена марка на Angling Direct. Ето първите две букви с AD са Angling Direct и те разработват техни продукти за риболов, захранки и така нататък. На първото място тук в секцията с храните, на първо място е секцията с захранки на Sonobite. Те си английско производство и са много популярни. Аз също много ги ползвам. Сигурно сте забелязали в видеята ми. Много голяма секция. Цялата секция е с продукти на Sonobite. Храни меки, пелети, различни размери, проекспандери, всякакви аромати, богат избор, 6 и 8 мм. Фишмил, моите любими фишмил аромати, атрактанти. Тук са продукти на стики. Много атрактанти на Sonobite. От другата страна на секцията е другата популярна марка, английска, Dynamite Bites, които също много често използвам. Отново има дори бойлита за шаранджийски риболов, дънен, всякакъв вид пелети, меки храни, меки пелети, атрактанти.
рафте на Dynamit Bites. Ето тук са пак на Advanta продукти. Доста широка гама са направили. Царевичка, конопено семе. Интересното е, че не виждам продукти на Ringers. Имаше, ето ги, видях ги, има ги на Ringers. Mineline Match, марката Mineline продукти. Лафтери, различни. Ето тук са продуктите на Ringers. Ringers 4 мм, всякакви меки храни, пелети, различни размери. Отново лафтери на Steve Ringers, атрактант. Тук има и от продуктите на Fuka Bite, пелетки, които правих видео и показах в едно предишно мое видео. Ето ги. Fuka Neons. Различни цветове. И насам са кофи за захранка, Fox, Tracker и отново на всички популярни брандове. Ами, това е, приятели. Приключваме тура на този английски магазин за риболовни принадлежности. Надявам се, че видеото е било интересно. И да, не издържах. Отново напълних турбичката и напазарувах някакви неща. Желая наслука на всички!